Вижте какви стъпки. Ти са някакви стъпки. Тук имаш едни такива като ногти и такива. Някакви лисици. Някаква може да има лисици. Или сърни. Лисици, сърни. Или вълци. Или вълци. Тогава сме си взели копия. Там аз сме си взели. Ей, на най-острото копие. Я го забива. Давам работа копие. Спарта! Копия, ти смъка не се нагоре и прави това нещо. Удари ме! Аз ще следя тук, следи ти. И бася, наистина са. Ето! Малки стъпки. Не, той. Като копита. Да. На котки. Не, тук е на лисица. Да, Да, лисица. Я да увелича камерата. Снимай дупките. Вижте как ще увеличах сега камерата. Нещо тук има. Не тъй. Виж ги. Гюрса, стой тука. Това нещо може да има самка. Представя си тук да има в Америка, в Русия най-много чудовища там има. Да, той е вярно. В Америка. Там имаше и две такива. В Америка ми Най-пълно чичови. чудовище всяка И да, това беше за тъща. всяка